Вкусно е, със сметките трябва да се справиш. Чак тук разбрах защо не трябва да си нося телефон. Да, Да, 87 по 3, 21 става 69, 79, 85. Защото имаш ли си химикалка, може да ги използваш, си помагаш. Добре, но тук са 3 цифри. Няма математици. Други път ще има химия. Събираш кола трябва да кипне да свой. Окей. И ще ви кажеш, че би трябвало шифъра да е това. И на двете един и същ ли е шифъра? Да. Само от хиксовете. Без да дърпаш нищо. Не пипай нищо. Тук представете. Да. Виждаш ли Това, го? което се вижда. Само от позиции. Ако си завършил, изпразни го.